玛丽。哦哦哦！我呀！哦！来来来，哎 what？ 哎 why took her？ Is this？ 这是什么 ？Oh shit！ 哈哈哈哈哈！No thanks， 下次再搞他去。Нека че отрежи с гърши, отрежи с пухи. Не бе, аз не обърнах внимание точно. Това отряза нотекс. Но да. Оооо! Ракетът! Мали! Горим! Внимавайте само. Момчета, стават лоши неща, стават лоши неща. Стрихме храста. Не мога да трябва. Трапа да морнинг, ту е редаш, джаксептика е хер. Ще играем GTI с етия тримата ни нормалници. Йеп. Аз... Аз се чуя с какво се облека момчета. Как съм най-сексите. Между другото това Валкари... Май ще е някаква тежковица. Притеснявам се. Аз съм спуки скери скелетън сам, това ще кажа. Ооо, аз моля съм пилота отново. Ааа, не мога. Окей. Готов съм. Класи, класи. Какво трябва да правим сега тук? Е, това е. Аз съм сигурен, че когато почнем да играем тоя пич, се опита да ни каже какво трябва да правим, а ние през цялото време ще говорим върху него. О, да. Айде. Ready? Сигурен съм, че тъй ще стане. Само Ники, че чакаме, той се оближда някакъв. Той ще се подпочи още. Трябва да се добавим колицата. Якито. Че ме на копа! Аз съм злият тоя път с кожник. Хардкор. Генгста. Сега къде се качваме? Всички ли трябва ходим на място? Трябва да откраднем... Трябва да откраднем и Валкира. Ой, къде ми е колата? Аха. Да, теб. Ай, ние сме много гледа. Как може да сме 4 милионери? Бронирана... Ай... Къде има такава Валкира? Къде отиваме? Не ми има перионното. Тука май там и се беше трудна между другото. А, не се и съмнявам. Другите, защото бяха лесни. Не, то мога да е на другия край на града, нали? Оу! Ой! Стана ой! Кое ма бутна? Как скокне? Пуршака. Ник ще си с 918-ката, нали? Охо! Как изчезна човек! Да! А даже не съм една помпа на мък също. Моето джакче има да се влачи. Ти с джакчето ли си? Да, е в тайпчето. Оооо! Мали! Как се нацепи? Айде! Стана с песика мазия. Тя да кажа, че е хубава идея някой от нас да си вземе бронираната курма. Еми, да. Късно. От нас даже няма лошо. Купвам само бухуци. Ясно, аз имам само една единствена. И това е тази. Тя бронирана е хубава за такива хайста, защото не мога да наобяд. Еми, мога да смена после, ако стане много тежко. Да, да. Да, но да ни даде между другото. Обаче бях прав, то сега обяснява някакви неща. То между другото я даваше, даже май тоя хайст специално, който я дава. Аз май съм го правил, не знам. Да, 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 но той май ти дава да я купиш, пак тя е бая. Да, точно така, да ти да я купиш, да един ви ти я локва. Това е хеликоптер някакъв. Еми да, то си е така нарисуван на минимал. Ага. Къде даваш надясно, бе, брат, не виж карам. Ооо, как пролетях покрай теб. Штойн. Доста не се бързите ми NPC-та. Разбих се. Аз тук с някакъв космически кораб се придвиждам по улицата. Да. Прави дясно. Аз трябва да си взема една бърза кола. Тук ми я засича. Раз съм там. Да, и ние сме почти там. Що е? О, извинай! Нищо. Скамай сме на дясно. О, така ли? Да. Не мога, не мога да че го слоя. Тука стана неприятно. Аз докато си слава маската. Какво правиш там, бе? Зал виждам, че има някакви хеликоптери там. Не знам какво има, тук има 3000 човек, които трябва да убиеме. И паднах във водата. Тука изпреварам на порталето. Къде? Също, че имаме само един живот, момче. Който умре първия кефтия. Ой. Тук има някакви хора. А то летящи? Доста хора има, внимайте. Ако се тъяме? Аз пропълно водата да се прикрия, докато дойдете. Охо, готия ми даде къде го прави, мене да прави салта. Това направо минавам през него. Добре, аз ще се погрежа за хеликоптера, вие учетете всички. Добре. Чакай с бебето малко да го намажа за трупове. Ги почвам, аз се скъваш на чисто.
Не, да, много ясно. Аз буквално станах на кифтия, то ми вкара една ракета в устата. Аз мисля, че... Ракета в устата ли? Е, пак добре, че нещо друго не е вкарал. Ракетняк из... Ти върху стана кифтевич. Поне, що ти викаш, ще убив хеликоптера. А между другото, какво е това? Някакъв склад ли е? What? Да. А ти огромният склад, човек. Трябва да стигнем там до тази задна част. Аз знам само едно нещо, че аз съм нинджа. Звънеца чука. Оооо! Фуста, майко ми, имаше някакъв с миниган. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Човек, какво беше това? Фуста, ма? Някакъв ме разсеча с миниган. За всяка смърт после 3.20, не? Поглеждам само една и щойн! Бах ти лудницата. И миниган и що има. Щеше да е хубаво, наистина сме сбронирани, коли. Да. Ама не, сме газари, нали? За кого ти е бронирана? Пак ще това стигна гол! И розовата помпа, човек. А защо розова помпа, бе? А това с това стиг за гол съм навсякъде. Розовата помпа, за да препампва тежко. Добре, какво правим сега? Качвай се, гледаш. Аз съм се качил, бе, спокъв. Те господин си към аз. Чакай, ние не можем да... А не, ние сме тука, бе. Добре, мислех, че накара да караме от начало. Аре, скелетя сах и аз. Сега, виж какъв е план, аз намерих едно интересно нещо. Едно интересно местенце, което не знам дали е добър план, обаче. Карай напред и отиди до водата. Карай напред, напред, напред. Да ги подмина тя. Направо през тях. Влесим с 300. Айде, ясно. Още е там напред, където има... Ети, е тази кола в ляво, където е джипката. Е, точно, е напред, напред. Е, това искам да ти да. Да, ела е тука. И сега излизам, а? Оу, шит! Това съм заклещен 2017. Оп! Glitch out of the game. Сам, насам, насам, е тука. Сега с голф, стика за голф ги убивам, братан. Вижте, намерих и това местенце. Е, тук върчат дропаем. Малко бомбица. Само не падай. Трябва да бягате по бъде. Къде? Трябва да бягам отвънка по стената. О, вие сте отвън. Ай, аз съм вътре. Ама аз не мисля, че отвън е правилният път. Аз стигнах там до някакъв девент миналия път. Аз вярвам в душата на карти, само това ще кажа. Добре. И ние ще повярваме в душата на карти. Айде. Аз се гличвам тук по някакъв парапет просто, разбираш ли? Добре, дай поне да убиваме някакви хора. Айде. И аз стоям там на същото място. Нема какво ще тогнем. Аз ще отвънка ги припомпвам. Значи е тук по... Е, той е първас. Кой стреля? Хеликоптер има, че сега ще го сваля. Задай му там да си знае. Готил? Штоинг? Че е малко... What? Къде отивам? Остана! Внимайте, имам миниган между другото. Откъде си стреля такава? Имам миниган и е много зле. Не от хеликоптер, има един точно пред главния портал. О, хеликоптер вече го няма. Готчо, къде си дотида това, нали? Гличваш ще ти тук поне. Аз съм гличнат от всякъде. Да, и аз съм за теб. Тегова майче има някакъв. Аз мисля да не отивам на там. Мисля да там да две вофлички. Какво стана, лад? Горе има някакъв. О, ще тук има още. Ще ме убиват! Готчо, не дей! Омага. Не, не, няма там нищо. А я тука? Не. Аз там се скачвам. Човек, къде са? Аз се качвам някъде. Айде, аз го помлях. Аз съм стъпил. Аз ли пилотирам? Не, може би още по-нагоре трябва. Ако искаш, знаеш какво? Качи са ти да пилотираш, аз ще я да ги забера, чакай. Добре. Само да ме даря се качи на тъпта картежница. Чакай, че иска се катери под стълбата, брат. Бързо. Се качихме някъде, ама тук май не е там къде. Вие може ли да излезнете някъде отвън, къде да заберем с хеликоптера? Да, ние сме тук на един покрив. Да, видях. Е, ако с тебе да се качим хеликоптера, това ще е култ. Е, тук къде те, Никича? Ще пробвам да кацна. Гледай, Никич, за тебе сме се. Еми аз за сега излезна там. Я чакай се качвам. Слезна или падна? Еми, леко само с... Прекнята. Бързо, че идват хеликоптери. Ей, трябваше да се катъп. Трябва да заберем нотинг. Да, да, да. Отивам. Дай при нота. Но тенк, ще каснем на главата, че... Чакай. Лека, че ще отрежеш с гъл, ще отрежеш покрива. Не, аз не обърнах внимание точно. То отряза нота. Чакай, че ме спално приятели. Да, видях. Пуцайте ги, пуцайте ги. Аз нямам миниган. Има вражески фърчкоптеле. Сваляйте ги, ако обичате.
припомпай пилот. Кой стреля тука, брат? Кой стреля тука, бе? О, кран, кран, кран. Само не ме да ми отваряш сега тази врата. Добре. Рамбо ще се гордя с мене! Порязаха го с перк. Да. Постеля, бе, човек. Да. Чакай, сега, излизам тук на открито, момче. Ай. Дай, пуцайте ги те отдолу, койца. Не мога. Ай. Не мога да стреля така, бе. Добре, не мога да пилотирам. Ай. Кацай, кацай, оп. Аре, чакай. Това хеликоптер над нас. А тия лошите хеликоптери, как ги убивам, идвам. Чакай, не спръщай. Стойте, не мърдайте, не дишайте. Давай. Трябва много лекарство. Аз тук се... Айде, давайте се направо, го свалям то. Давай. Къде е сега? Ооо, това беше епично, леле. Има ли още? Къде си? Аз какво се возя на 6 мяса? Се сипваме. Ние направо влязохме Guns Blazing и така. А не. Имай преди, че може да трябваме почти директно напред, така че трябва по тъгъл да ги бием. Чакай сега тук. От ляво дясно има по един. Чакайте, се наместя. Да. Давай, сваляй. Хо, някакъв изхвърчал от хеликоптера, лад. Не, за тежко. Давай сега другия. Един я приключи. Штрак. Яко експириенс дава всеки случай. О, да. О! Ракета! Мали! Горим! Майте само. Още сме живи си парашутите. Фърваме. Момчета, стават лоши неща. Още два хеликоптера, момчета. И защо летим така? Стават лоши неща. Горе да не е треснал нещо. Айде, не. Сгаснахме. Ай! Дойде! Видяхте ли как мина през това през нощта? Момчета, трудно ми е. Във всеки случай. Браво. Ооо, не. Приключи. Слизаме ли тук? Не. Чакай. Ааа, иди. Нас не трябва хеликоптера. Еми, добре, тогава чакайте. Чакай, не мога да контролирам човек. Чакахме, изтригахме красна. Не мога да контролирам. Стията. О, ме гъд. Мене ме оцелиха и... Нула пара. Оцелиха ме и изгубих всякакъв контрол над това чудовище. Ле. Ето един ти двигател не работеше. Да. Няма как да го управляш това нещо. Did my best, boys. Sorry, мотори. Оставам се отвънка как е изглеждал човек, някакъв все едно пилота е пиано от всякъв. Извънаше, алак снак бара и те читоинг! В някой стълб. Мики, че казаха тя цъкнише. Давайте, този път обещавам да съм по-добър пилот. Или ако искате да стрелям. Защо да цъкне? Не. Ако искате, не знам кое може да... Добре, този път стрелям. Ще пълзвам също. Пускат тази розова помпа много кив. Да, розовата помпа е класа. А следващия път ще ни пусне сигурно по средата някъде. Еми, пак ли пилотирам, млад? Аз ви предупреждавам да не пилотирам. Чакай, не излизай. Не искаш да се пробваш. Ой! Айде, давай. Този път съм на мини гърна, така че... Шликач! Ти си имала бомбе, луд! Тя тази кръпнето ще е скандална. Верно ли? Удри! Добре, дайте да подходим внимателно сега с тези хеликоптери. Искам да ги свалите всичките. А то отпред също има и няма пак. Само заключващи се ракети. Много добре, я да те пробваме минигъна. Добре, всичко работи. А ти имаш ракети, така ли? Не, аз като съм отпред до пилота имам някакво оръжие, дето трябва с... Готил, давай, сваляй го, виждаш ли го къде? Мога да съм толкова на... Аз мога да се прицеля толкова на... Аз ще го правя. Добре, аз там нямам възможност да го пуцам, знаеш. А, обърни съвсем малко, фак! Как ти да е? Изтърваме? Изтърваме ли кога? Че някой да цели. Ще има друг. Отка отсреща, той е опасен, между другото. Той е опасен, ето къде е. Чакай, той хеликоптер седи точно там, където може. Приключи. Добре, внимайте с те, единия беше с... Експириенс за него не значи ли, че си го убил? Или не? Убиваш пилота ли? Да, значи добре, не го бях довършил един. Нищо, сега вече ще знам. Пайс, не мога да стрелям толкова на високо, колкото този хеликоптер. Височинаме. Къде е той? What? Аха, видео. Тук съм където стрелям. Десен борт изнасял. Ние много сериозно го стреляме то, само това да правим. Найс. Заплахата е елиминирана. Добре. Поемаме към следващия хеликоптер. Тук според картата трябва... О, ето го е, да, отзад идва.
И много кеф как фърчат куршуми. Да, да, да. Много елегант. Много яко. 30 мм-ровката си е класа. Ти е обочета. Много кеф, че не ни преследва полиция, няма проблем. Стреляме тук с някакви карти. Стреляме с хеликоптери, изобщо не ни задават въпрос. Ето го, отсреща. Давай, Никич. Твоя гръжа. Де? Поем го. По-скоро той поем. Аз трябвам на то отзад, ама е за дадохте ли му? Опа, чакай. Да, да, да. Оп, на малко. Не, не, не. Ни трябва реално, оп, оп, чакай. Тики обърни, Никич, чакай. Файс, обърни да ги накажем малко. Да, трябва да ги накажем тия хеликоптери, защото то ни е част от... Наказвайте бързо, бързо. Схемата. Ооо, найс. В момента Никич може само стреля. Аз съм на другата страна. Сега аз не мога. Сега, той то спада. Айде, реперионе. Айде, ти да. Остана само още един, който да, още е над планината. Не, сега ще мине точно. Да. Според карта. Бо, да не се отказал. Мика нещо, моите приятели ще намаляха, аз да си тръгна. Его. Никич, виждаш ли? Е, сега ще го маркирам. Давай. Бъде, бомбите ми не карат до там. Да, те не мога да стигна. Давайте трасирате. Картечници го пасирате. То си взима, определено си взима. То хеликоптер е OP от всякъде. Айде сега отиваме до дроп оф, аз пия чач. Чачто си е клас. Штоинг. Абе, вие сте се подготвили пак като вчера. Много готино. Ей, това е сериозни хора. Аз всеки ден без чачи не мога. Точно така. А между другото, Flying with Players плюс 200 RP. Е, когато играта е дажна. Да, да, да. Трябва да се гони, да гони аз 60 лева. Сега гледаш това файза накрая се разбива. Оче аз трябва да... Трябва да се вдигна малко. Там при червеното, виждаш? Трябва да каснеш е тук. Ага, видях, видях. Да. Само във водата, нали? Ще да е лошо, ако пилота ви беше пълен дълтонист. Ще имаш стоинг! Тук мястото е някакво, ще виж по-мани. Ой. Ехма да, от къщата. Между другото на картечниците, ако цъкнете на такова first view, person view, става да. Супер. Сега, не стреляйте, не ме разконцентрайте. Чувстваш се като рам. Да, ой. Нали? Ай, ай, ай. Ой. Значи пиша, ако това трябваше да го правим, ще да го правим тук 3-4 седмици. Всъка вече. Добре. Не са бори. Айде. Аз не съм слезна. Good enough. Искаш ли аз да го мръдна? Е така бавно. Да лази. Штоинг. О, yes. Бро. Та барака тук е много шейде между другото. Окей. Да, да, да. Някакви хеликоптери, танкове идват и така. А ти си с слушалките, няма проблем. Ей, виж, отзад съм си прострял гащите там. Баст. Още 20 палки. Ефима какъв... Ооо, кой тоа, кой тоа? Най-после да съм плаща, но мисля, че ми беше ред. Това е, че играта ни върти всеки път различен патрин. Да. Така е. Аз не разбирам. Тома, аз очаквах между другото да е файз, дето през цялото време кара хеликоптера. Ме! Одерейшън! Тримата сме тука, но тенг сгоня. Между другото, аз отявам у нас момчета. Що така? Чай, ти дойдам на гости. Не, чакай. Има така две гуми, може да се гуми. Де да ги запалим, да се топлим. Гумите са за гости. А, за гости, добре, добре. Гумите за гости. Оп. Чай, какво мога да сложа? Штоинг. Откъде си променеш движението между другото? Ме е супер интересно. Ами, аз не помня, някъде от MI менюто беше. А, така, от M Action, Chin Brush, Finger Kiss, Peace. Я намерим екшен. Това от стайл ли е? Екшеновицата. Да. Аха. Иде. Ооо, виж какво да мериш. Штоинг. Ситан. Как после правиш това? Скапсок. Емоушен. Скапсок. Ооо, като го припомпе става хеви метал. Ооо. Дока става штоинг. Два пъти бързо, два пъти бързо. Штоинг.
Аз като го натисна един път, прави така, а като го припомпя, виж какво прави. Влезнах във вашата сесия. Найс. Ами той е... аз трябва да се връщам до нас, знаеш какво преда така. Добре бе, нали бяхме във вас до сега? Ей! Сейтан! Щупих нещо. Сключих вратата. Никич каже, че съм на покрил. Той няма смисъл да идва, той трябва само да се прибере бързо до нас. Що е? Слагай waypoint ня. Ние сме на другата страна, ме. О, ще доставяме ЕМП-вовица. Верно е, ние верно, че до там стигнахме. Но дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на GTA 5. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, знаете какво да направите. Преплеснете лайк бутона. Също така не забравяйте да се абонирате и с вашите за следващия път, за да продължим този хайст.